Здравейте, приятели! Как сте днес? Изтеглих една игра, която... Секунда, само да ви обясня. Ако е възможно, малко да намалим този звук. Така. Изтеглих тази игра, за да намерим някаква нова игра, вместо Майнкрафт постоянно да цъкаме. И надявам се, не съм я виждал, току-що изтеглих, така че да видим дали си заслужава дълго се теглиш. Така. Малко е трудна. Виж ти. Започвам да подразбирам как се играе. Извинете, обаче... Какво стана, бе? Да махна, че тук много отзиви, много чудо. Така. Кантина. Изглежда яка. Бра. Супер съм. Благодаря. Окей, и сега какво правим? Окей, как да стигнем до този тур? Картина. Що там повече ме кеф? Така. Така. И... Окей. И започваме състезанието. Също минат. Много нещо бъга тази игра. Много бъга тази игра. Това е бати тъпото.
Бали. Това завой много трудно се взима. Те са към края. Край. Ще пробвам отново, защото нещо много трудно тази игра. Айде! Как ме мина Дейва? Как мина Дейва? Бързо! Почвам да се съмнявам, че ще ги стигна. Малко ми е невъзможно. И сега и тази ще ме... не. Това вече не мога да бъде истина. Газ! Стига де! Това е гадно! Добре, правя последната обиколка и ще свършвам видеоклипа, защото започвам да се изнервям. Тая игра е малко трудна и трябва първо да я освоя. Да гледам от положителната страна, спечелихме малко парички. Добре хора, това беше всичко за днес. Ако ви харесва, коментирайте долу в линка. Как обичам да бъркам, да мешам думите. Имах предвид, ако ви хареса, дайте един лайк. Ако не ви хареса, напишете долу в коментарите и питайте въпроси. Ще ми бъде много интересно да ги прочета. И това беше всичко от мен. До другия път.